Здравейте, потребители на YouTube. Аз съм Total Gaming BG и днес ще направя ревю на този Powerbank на Canyon. Ето, на Canyon. Надявам се да виждате. Значи, не е нужно да търсите кабел. Ако нямате, не се притеснявайте. Той върви с такъв. Това е оригиналният. Тъй. Няма да как се заплети. Значи, това му е input, това му е output и двата са 5 волта. Капацитетът му е 2600 мА, ето тук пише. Не знам дали можете да видите. Не можете. Така, пише си NURTS. Какво още? Да. Значи, когато Powerbank-ът съм го включил към телефона си, той свети, значи го зареждам. Ако не свети, няма как да се зарежда, защото е изключен. Значи, той може да зареди ако имаше два output-а, можеше да зареди 2 батерии на макс, защото е много силен. И ще се върна след като донеса другия Powerbank, който е на баща ми. А до тогава просто ще пусна на пауза, за да не ме чакате. Върнах се, дами и господа. За съжаление открих Powerbank-а. Какво ще да ви показвам? Честно казано не знам. Не е много лекичък, това е недостатък. Но пък е хубав. Ще се върна веднага, що малко му поизхабя, за да ви покажа как работи, когато се зарежда. Вие няма какво да чакате, за мен ще бъде малко дългичко. Защото аз имам телевизор. Ето го. Не го снимам на Коледа. Макар че от Коледа и днес има... Само момент да видя коя дата сме. Не. Сега 28 декември. Днеска тегля томболата, които са се записали на NTL. Може да спечелите телефон, какъвто сте написали в писмото. Може и да не спечелите, естествено. Тъй. Ще се върна веднага, щом го поизхабя малко. Върнах се, както виждате, Powerbank-а свети. Ето. На мен много ми е прилича на полицейско преследване. Ще само ви кажа. Не може да се случи сега. Да. Мисля това да бъде. Скоро ще правя и ревю на една книга. Хубава. И мисля това да бъде. Абонирайте се за мен. Ще кача това видео днес. И чао!